В днешния епизод ще видите много интересен изгрев, който ще бъде след определено точно време. Чао! И здравейте хора, ви отново сте с Маринката. Днешния епизод сме, както виждате, в моя сървър, където се развиваме. Предишния епизод направихме ето този покрив и там. Също имаме и аквариум, но днешния епизод ще копаем в ето тази мина. За жалост има и такива епизоди, където трябва да търсим ресурси. Малко ще е по-скучен най-вероятно, но ще се опитам да ви забавлявам с каквото мога. Но преди да започнем, искам да се абонирате, да харесате, да ударите по една камбанка, там да ви виждате известия, когато качвам видеа и да коментирате. Това е най-важното. Моля ви се, коментирайте и харесвайте, защото просто искам да знам дали някой ви гледа видеята или просто си губя времето. Но се надявам да е първото. Затова почваме. В тази горичка, в горичка, пещеричка влизаме, де съм се я направил. Малко разкопах, защото мисля, че нямаше да ми бъде интересно така. И заради това не съм пускал клип. Иначе тук има една пещера, дето паднах в нея. Тук взех да се убивам, да се притеснявам, па имах толкова много материал. Може би в последващия епизод може и да се направи басейн някъде, но все още не се знае. Или ще бъде басейн, или ще бъде фермичка. Така за храна. Не автоматична, ами така ръчна, но може би автоматична ще му направя. Ама аз па нямам толкова много ресурси за автоматична. Тъй, че ще бъде ръчна. Тъй, тук малко не виждам. Сега се надяваме да намерим нещо, дето да е хубаво. Ще копаем малко надолу. Макар че не виждам абсолютно нищо. Чувам скелети, това не е добре. Като се знам късмета. А то умира този скелет. То умря. Не знам какво се случва. Много мразете да копая сам. Чай за това ще направя. Може да съм близо до спаунер. Ага. Спаунер друг път. Бе, как така няма материал пак сега? Я видим тук кой има. Пещера. Скучна работа. Да. Няма влизам в пещерата. Защото май страх, честно казано. Един ми се коства да си давам живота за едни ресурси. Сега тук трябва да строя. Оп. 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 Чай си светним. Пап. По-надолу не мога да го сложа. Тей. Тук сега ще го затворим тей, да не влизат. Сега малко инженерна мисъл. Опа. Трябва да са... Аре бе, да се вкара. Айде. Сега мога да си продължавам да си копам.
пак затварям и тук пак, пак ще се светна. Ай, стига, бе. Значи тази пещера деца бях почнал и също не ми харесва. Ево, още. Добре. Няма. Спокойно, хора. Къде си? Кажи ми. Сега ще кажа. Те. Къде се е? Малък помер. Където е тъпото зомби, че ма дразни. Ще му вкарам една брадва в главата. Знаеш какво? Толкова беше от тебе. Ай. Как така, ма? И... умря ли, бе? Айде. Чай, че и аз ще умра. Как така, ма удряш, като... Аз... бях същита. Ако мога... попитам. Знаеш какво? Брат, къде за Бога влизнах? То на бърза ръка. Ето. Ама. То искам да го виждам. То с хич не ми е приятел. Знаеш какво? Те мога да се заобиколя. Изобщо да не се занимавам. Ръмжи там. Да бе, разбрах, че си тук е. Оп. Измамих ли те? Те явно ще продължим насам. То натам някакво остане, защото като цялото е пещерата повечето от нея. То той не е пещера, то той не знам кой. Някакъв кратер. Ще е хубаво, ако намеря айрон или нещо такова. Чай видя на какви координати само. Те блокчетата не ми е ясно. Май, че трябваше да се гледа Хикса, Y и Z. Ама май ще съм само на... Ако падне нещо отгоре, ще се радвам. Да, явно този клип ще бъде малко скучен. Даже не знам как трябва да обработвам на него, като само копане. Наистина, хора, аз се старая много в това обработване на видеята, защото мисля, че трябва малко усилия да се полагат. Опитвам се да ги полагам тези усилия. Като цяло е трудно обработката, защото аз обработвам с CapCut, ама то CapCut е за такова, за видеа, които са за Instagram, за TikTok и тем подобни. Тук не виждам вече какво става. Затова ще съм ви благодарен, ако някой от вас ми напише някое друго такова приложение за обработка, но да бъде безплатно, защото не ми се дават пари. Каква е тази вода тук, е?
Братле, какво става тук? Аз не знам. Тази игра са променили от бая. Какво това е, Луци? Каква е тази жаворнесовата работа? Сега представете ли да съм в океана? О! Аре бе! Щупи са. Добре. Оп. Хубавото, че намерихме айран. Ама тези звуци почват да ме притесняват малко. Да. Аз съм някъде в вода. 100%. А, не, никъде не съм. Ай, човек, какви са тези звуци? Ай, маняк. Това е нереално. Искам един път те да си играя играта, без да чувам някакви звуци. Това е отвратително. Не мога да направя един клип без някакви звуци. Просто те да си копа. О! То сега, ако го щупя, ще ми да го даде ли? Това е лапис. Ама няма ми го даде, те че ще се го оставя. Тук те ще го заоградя. Ай, господа, ще го заоградя, ще го заобиколя. Ма той бая, бе. Хубавото е, че намерих нещо. Нека да не съм намерил. Те ще го заоградим. И то с лапис вече, така като се направя желязна кирка, ще го вземем. Тъй. Аз предлагам да след... Какво е това? Абе, защо те ми изглежда, като чупя някое такова блокче, ми изглежда все едно, че ще отивам в пещера и ще ме убиват зомбитата. Не, този блок ми трябва, защото е много як и с това блок мисля да си направя басейна. Като цяло съм намислил доста невероятни неща, които искам да се сбъднат. Те ще се сбъднат, де. Се опитам да ги направя. И да, ако не искате да пропускате, може да харесате видеото, да се абонирате с камбанката задължително, за да не изпускате никога, кога аз изкачвам видеа. Имаме малък проблем с Инстаграма, да, профила, защото вчера, като го направих, Инстаграм го блокираха. Много хубаво стана, няма проблеми. Ако искате да пускам стримове, ми пишете къде ги искате, кога ги искате и може и да уредим нещата. То с камък колко направи? Даже един стак. О, братчето ми, защо трябва да се занимавам да копая, бе? И ти на мръсното нещо. Не мога да дам. Добре, аз съм самичък тук в този сървър. Защо не отида някъде в групов сървър да играя? Да ма вземат, да дам на някой просто някакви диаманти, де че ще бъдат откраднати най-вероятно. Или съм ги намерил.
да ми разкопае такъв камък, брат, че то ми... Ей, не мога. Това е много време. Значи хора, пишете какви игри искате, ако Майнкрафта ви е скучна, да ме гледате как копая постоянно. Може да играем Fortnite. Тя малко тъпичка де, ама аз не съм я играл сигурно от една година. Ами, друго, може да играем GTA, ама трябва да я купя пък. А па не ми се дават пари пък за нея. Се опитам, имам един PlayStation тук, ако стане работата някак сега го свържа с компютъра, ще стане топ. И FIFA ще я играем, и Minecraft ще играя, и Fortnite ще играя, и нещо друго ще играя. Ще бъде добре. Хич няма да откажа, ако мога го свържа. О, брат, мръзна. Абе, братле, някакъв самолет ли минава покрай мене, бе? Какво е това чудо, бе? Какви са тези звуци, маняк? Някой, моля ви се, искам да ми каже какво се случва за Бога, защото явно аз не знам. Не, че искам да зная, де. Тук, идеално, сега няма как да мина. Оп, паркур. Те, връщам се, защото ме омръзна да копая. И най-вероятно това ще е целият клип. Едно копане тук. Варим ми брадвата, да се знае. Оп, оп. Цък, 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 цък. Дай. Оп, паднахме. Дай. Дай, опа. Нагоре сме. Оп. Дай. Скачаме тук. Тук правим този тежък паркур, дето не можахме да го направим. Ама да сме живи и здрави. Аз мисля вече видеята са малко по-кратички, защото наистина като играеш и като записваш видеа, изобщо какво пише. Какви са тези звуци, бе? Аз вече се притеснявам за тази игра. Честно ви казвам. Тук си е някакви... Ама то тъмно ли? July Morning. Днеска, той е утре, то July Morning, но за мен е днеска. Видеото ще се качи малко по... Нека да изгледаме този невероятен залез, който ще ми бъде като интро, може би. Ще изчакаме този невероятен залез. Мене, скъпи приятели, надявам се видеото ми да ви е харесало. Искам да се абонирате, да харесате, да се абонирате с камбанката. Тази камбанка. Как да натисна тази камбана? Значи с камбанката, те да дъните, ако искам, ама да дъните, да думи главата вече, да харесате видеото, не мен да ме харесате. И ще се видим в следващия епизод, където ще видите какво ще правим и със сигурност може би ще ви бъде интересен. Затова не пропускайте и до скоро!